Здравейте! В момента се намираме пред сградата на Synergy Build Flora Residence, която преди 12 месеца ви анонсирахме в нашето 18-месечно предизвикателство. И сме отново тук, за да ви покажа докъде е стигнало строителството на сградата. Както виждате, в момента се изгражда окачената фасада, като сградата можете да я видите в цялост, как изглежда малко по-отзад. Също така в момента се изграждат и външните връзки на сградата, което подпомага много и самия процес на строителство и на завършване към Акт 16, защото знаете, че иначе тези връзки просто забавят получаването на въвеждането в експлоатация на самата сграда. Тук се прави паралелно с идея да не се забавя в последствие, да не се забавят заради такива дейности. Сградата е доста вече в по-завършен вид от това, което бяхме видели последния път. Може да видите и дограмата е поставена и вече се напредва изключително добре към завършване. Все още има няколко свободни апартамента. Ако желаете, можете да се свържете с мен и да обсъдим какви са възможностите, но това, което сме го казали преди 12 месеца, сме абсолютно в срок, така че можете да видите, че когато нещо се обещае, то се изпълнява в съответните срокове. Това е за сега от мен. Хубав ден и до скоро!